Домашни трюфели. По-добри са от копешките. Тъй като наскоро си взех изпита и вече съм дипломиран бакалавър, исках да почерпя с нещо на работа, затова днес ще правим шоколадови трюфели, като всички десерти с шоколад са ми най-любимите, затова реших това да направя. А и се правят изключително лесно. Какво ще ви трябва? Един шоколад, котварска сметана, какао, с което да можеш да обвъргаляте трюфелите. Първото нещо е всъщност да разрежем нашата сметана и да я оставим в тенджерка, която ще загреем. Топляме сметаната точно преди да започне да ври. Взимаме една купа, в която ще разбъркаме всичко и начупваме шоколада. На малки парчета по-бързо ще се разтопи, така че... А сега постепенно добавяте сметаната и разбърквате. Бъркате, докато ръцете ви не заприличат на нещо такова и сместа не стане всъщност по този начин. Ако искате да е по-сладко, може да добавите една лъжица мед и ако искате да е още по-какаово, аз добавих още какао. Сега го оставяме това за 2 часа поне в хладилника, за да стегне и след това ще си оформяме топчетата. Изваждаме сместа и слагаме в какаото и ще ги нареждам в ето тази кутийка. Горе-долу ще са в такава форма и овалваме в какаото. Естествено не е нужно да е перфектно. Това е и крайният резултат. Надявам се да ви харесват и да ги пробвате. Това беше всичко от мен. Чао и до скоро!